Скъпи колеги, имам честа да открия 12-я събор, традиционен събор на Сдружение Сокол Харманли. Освещава се тези знамена, благодатта на Светия Дух, че според Свето с разни светена вода. Живи здрави! Живи здрав! Другия сток, първо место! Моя бета! Благодаря ви! А, с кива да си ги изгърбиш. А, така. С кива. И да има лов само да има какво да стреляме, нали? Ще има. Стемка, ти си ще награди обрал, брат. Какво правиш това? Майстер отбор, кой сега ще има отбор. Няма нищо, няма нищо. Това да тренировка. Иди там по момчета, после да правим една снимка. Заповядай. А, така. Просто не трепали. 12. Турбана е от телешко месо, 420 кг е за целия пакет тук на всички дружинки. Отварим го от 6.30, в 10 часа курбана беше готов. Има ли материал, курбана става. Няма ли материал, не става.